Скъпи съмишленици, благодаря ви, че дойдохте. Днес сме се събрали по инициатива на Инициативния комитет за признаване на Украинската и Македонската църква. Андрей Врабчев, Мирослав Ризински, Николай Василев и Методи Иванов. Аз знам, че всички вие много добре знаете как стоят нещата, но бих искал да повторя защо е важно да бъде призната Украинската и Македонската църква. И двете държави, както и ние, сме се борили исторически за независима църква. Знаеме, че по църковните канони, там където има нов град или нова държава, трябва да има и самостоятелна църква. В това няма нищо противоречиво. Ние като българи най-сърдечно желаем нашите братя в Македония да имат своята църква и да се освободят от гнета, който им беше наложен и който платиха кърваво. Ние, като демократи и като братя християни, искаме това да се случи и в Украйна, която по подобен начин нейната църква е управлявана от друга църква, от друга държава. За съжаление, когато една църква е под влияние на друга църква, въпреки че църквата е една, вселенска и обща, и ние вярваме в това, в съпорността на църквата, не може да няма напрежение, когато някой се опитва да обсеби друг. Единство на християните ще има тогава, когато всички са признати и се чувстват равни на останалите, така както и Вселенския патриарх е първи сред равни. Тоест ние не трябва да се притесняваме и да даваме ухо на тези слухове, че той ще бъде някакъв православен папа или каквото и да е било. Не, единение между християните ще има тогава, когато всички се чувстват равни и никой не упражнява претенции или власт над другите. Защо за нас е толкова важно като българи това да се случи? Защото ако нашата църква, когато и бъде поискано, защото такъв е редът, към нея ще се обърнат по реда на дептисите за признаване на Украинската църква, когато дойде време за това, ако ние не го направиме, означава да се самоотлъчиме от процесите, които се случват в съвременното православие и да застанеме или на страната на руската и сръбската православни църкви, които са буквално срещу нас по въпроса за Македонската църква, с което ние отново ще бъдем извън събитията и няма да можем да се чуе нашия глас и нашите аргументи. Ние вярваме, че както Македония, която днес е независима държава, и това е било идеал и на нашите предци, които са се борили за независима Македония. Тя има право на тази църква и тя има право и на Охридската архиепископия, толкова колкото и българската църква. И спекулациите, че само ние имаме право на Охридската архиепископия, са псевдопатриотични, тъй като тази архиепископия е стигала дори до Молдова и много народи са били в състава и като християни сме били вътре братя. Днес Охрите в Македония, там живеят наши кръвни братя и църковен народ, който има същото право на наследственост над Охридската архиепископия, както и ние. И ние това не може да го отречем, така че аргументът, че ВПЦ е единствен наследник, е псевдопатриотичен и не трябва да ни заблуждава. Ние настояваме ВПЦ да изпълни обещаното преди известно време, че ще бъде двигател на признаването на Македонската църква, което за съжаление тя до сега не изпълни. Призоваваме я да се обърне към Вселенския патриарх с едно писмо, защото именно сега, когато се реши въпроса с името на Македония, а беше ясно, че проблема с църквата и проблема с името върват в един пакет, проблема за Македонската църква е отворен, той може да се реши и той ще се реши по много сходен начин като Украинската. И затова ние не може да не подкрепим Украинската църква, не само като християни, но и чисто като българи, без това да означава, че ние имаме някакви етнофилистични или националистически убеждения. Не. Това е чисто християнско, това е справедливо и ние не можем да откажем тази подкрепа. Призоваваме Светия Синод, Негово Святейшество патриарх Неофит, да се обърне към Вселенския патриарх за стартирането на тази процедура и когато им бъде поискано мнението за Украинската църква, да го подкрепят, за да не се окажем отново, че сами сме напуснали тези събития, след което да се оплакваме.
И очакваме в тази покана да има и покана за съслужение с Македонската църква и с Вселенския патриарх. Петицията да подпишем. Петицията ще бъде внесена в петък. Подписвайте, разпространявайте. В петък ще я внесем в Светия Синод. И така. Иначе, чисто технологично, това, което казвам, по реда на диптисите ще бъде искано съгласието на всички поместни църкви. Тоест, все още това наша църква не е получила писмо. Така че признание ще получи Украинската църква. Ще бъде коментирано това, когато и бъде поискано мнението с такова писмо. Но това трябва да стане, защото условията около Украинската църква и около Македония са почти сходни и ще бъде неразумно да не признаем Украйна, след това да твърдим, че имаме майчински претенции и така закрилнически към Македония, при положение, че по същите причини, църковно-юридически, Украйна не сме приели.